Здравейте хора, днес ще играем в FIFA. Само да я намеря. Ето я. И ето ни в нея. И така ще влезнем. Можете да се инсталирате и да играем заедно от моят профил. Може да я инсталирате и да играете с мен. Трябва сега да влезем. Айде. Какво получавам? И ако ще не западна. Диаманти. Те са важни, защото може с тях да купим някой герой. Защо толкова малко бе? Ще взема ето това. В принцип, по случай могат да ни се паднат тези, които ги видяхте, но не падат се такива на мене. Този е добре. И тези са много слаби. Пак взимам. Молете да ми се падне нещо яко. О! Май гад! Мале, тук не седиш. Сирене в глава искаш ли? Извинете за паузата, за малко трябваше да спра. Мисля, че имам още... Не. Значи мога да си взема... Ей, такова само да си взема. Две. Ще си взема. Тъпи неща, с гадост. Защо? Може да е нещо хубаво. Пак ще спра лека пауза. Ето ни хора в отбора, не можете да повярвате какво ми се падна. Божичко. Нещо не може да пусна пак, иначе щях да го спечеля с вас.
Има ли някой да го продам? Ето си. Не ми дава за шарф. И ще го сложи много ясно с капитан. Знаете ме мене. Халанд, това мисля, че е вратарта. Той е на Португалия с най-много печелищи дуспи. Никога не е пропускал дуспа. Това е много добре. Какво имаме? Я да видим. Зарежда само. О! Моля те. О! Много тъпо е. Защо? Искам още едно. Не имам 0. О, Боже! Това е известен вратар. Португалец. Буквално искам някой да си купа. Ама са пусто. О, Килиан Мбапе! Искам Килиан Мбапе. Килиан Мбапе. Вкарва гол и пак и гол. Килиан Мбапе. Кукурея. Сегоя Валерия. О май гад! Ама аз го имам на... Тази ще ми е капитан. О, искам го. Не. Джуд Белингъм, искам го. Килиан Мбапе пак. Значи, ако оставите на всичките ми Кристиано Роналдо и слушайте внимателно, които гледат да се абонират, да остават много лайкове,
1 милион лайка и правим, вим колкото и да сме малки, не ни пука на нас. Правим всичко, утре ще имаме много видеа, защото съм в стоян на приспиване. Ако не го познавате, той участва в някои видеа. Искам го тоя. И тоя. И този. И този. И ще правим граница в изоставен град. 1 милион лайка и граница са в изоставен град. Също и друго направете. С камбанката се абонирайте, напишете нещо в коментарите и можете да получите нашата трилогия, която ни е вече отчерпана, за която трябва да побързате. Има последна такава книга, затова праскайте лайковете. Абонирайте се от камбанката и един от вас може да получи трилогията. Защо само тъпи неща ми се падат? Не мога да повярвам. Имам още едно. Гадост. О, Боже! Ама аз колко имам такива? Не пука най-много да ни спадат такива яки. Искам ето този тук. Искам. What the f... Хайде, идвай. Ето тук. И е първия матч. О! Не! Не! Защо ми взеха? Викторе! О, стига! Веднага!